Нови идеи за развитие на социалното предприемачество са в фокуса на международен семинар в София. Социални предприятия от много страни представят успешния си европейски опит и примери за него. Каква е целта на проекта и към кой е насочен, вижте в репортажа на Вилхема Дурева и оператора Константин Викторов. Община Венеция, Италианската търговска камара у нас и партньорите им от Австрия, Словения, Унгария и Сърбия споделят своя опит на дискусия и изследване на проблемите при развитието на социалното предприемачество. Социално предприятие е всяка фирма, която може да работи в различен вид икономическа дейност. Целта е една. Целим да намерим тези инструменти, които могат да подпомогнат развитието на социалното предприемачество. 5 са специфичните цели на проекта, сред които повишаване на нивото на заетост в Югоизточна Европа и иновативни услуги за социалните предприятия. Към кой е насочен той? Проектът е насочен към всички организации с нестопанска дейност, които вече оперират на пазара в България. Успехът е сигурен, защото партньорите, с които работим, са много добри и с голям опит в този вид дейност. Подготвя се и първият закон, който ще регламентира социалното предприемачество в България. В семинара участва и Министерство на труда и социалната политика с дискусия за новостите относно социалните предприятия